Здравейте хора, аз съм Плами и днес с моята приятелка Маринка ще ви покажем как да се направите сладолед от ластичета. За целта ще ви трябват стан за плетене и кукичка, няма значение дали е такава или обикновена. Добре. И ластици. Добре. Започваме. Взимаме си, може да го направите и в други цветове, но аз ще си ползвам синьо и лилаво-бяло, смесено ластиче. Така, взимаме си две ластичета, ето, двечки, така, и ги слагаме ето така. После пак взимаме две ластичета, ето така. Така, после пак си взимате две ластичета и ги слагате тук. Още две ластичета и ги слагате тук. После си взимате другите ластичета, може пак да са в един и същи цвят, но моите са различни. И пак ги слагате, така си ги нареждате до 6. Ето, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ето и тук 1, 2, 3, 4, 5, 6. Така. И тук пак 1, 2, 3, 4, 5, 6. И тук си нареждаме черни ластичета. Може да използвате и кафеви, пак по 2. Но просто аз нямам, затова ползвам черни. Добре. Така трябва да се получи. Така, после си взимате по едно ластиче. Ето така, едно синьо, не почваме от тук, ами ето от тук. Така. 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 Така, опа. Така. Така, и продължаваме да си слагаме ето така. До тук. Ето. Така. После взимаме пак едно синьо ластиче и го слагаме така и го завъртаме 3 пъти. Това е един път, 2 пъти, 3 пъти. Оп, така. Сега от другата страна. Един път, 2 пъти, 2 пъти, 3, 3 пъти, добре. Така. И сега си взимаме едно черно ластиче и го слагаме ето така тук. И го въртим един път, 2 пъти, 3 пъти. Сега си взимаме кукичката и почваме да изваждаме. Ето така. Това го... долните две ластичета и ги премятаме така. Ето. Оп. Малка грешка. Ще ми стане трудно. Добре, и продължаваме тук с тези ластичета. Добре, продължаваме. Ето. Сега ще спра на пауза, за да го направя, защото не ми позволява да правя много дълги. Над 10 минути не ми позволява, за това ще спра на пауза. И ето така ще ви се получи, когато сте готови. Сега, ето тук пъхате кукичката додолу под всички ластици и я изкарвате ето така. Взимате си едно ластиче, ето, и го прекарвате, ето така, и го прекарвате през всички. Чакайте, че не ми се получава. Ето, закачате го на кукичката и го прекарвате така. Ето как се получи. Това го премятате тук, а това, оп, това го изкарвате. Ето. И го дърпате. Да. Ето, но внимавайте да не се скъса. И сега почвате да вадите, няма значение дали е с кукичка или без.
На мен ми е по-удобно с пръсти, затова ще го направя с пръсти. Ето, така си го вадите, като внимавате да не скъсате някое еластиче. Защото иначе пак трябва да се вършите много. Назад да почвате всичко това от начало. Клетката е лесна и не е много чак толкова трудна. Важно е да внимавате да не изпуснете нещо и да не скъсате някое еластиче. А дори и да скъсате някое еластиче, няма проблем, може пак да го направите. И така, не е много трудно. Ето и сега виждаме какво се е получило. Ето, малко да разтегнем. Това е нашето сладоледче. И стана същото като другите сладоледчета. Да. Ето, виждате това сладоледчето как е отделено. Тук аз направих грешка. Но тук няма грешка. Това трябва да внимавате. И така. Ето го нашето сладоледче. Да. Така, ето сега това сладоледче прилича като всички останали. Много са хубави и се надявам и вие да си направите. Ако си направите, пращайте снимки и това е. Аз съм Марина, която правеше сладоледчето. Надявам се да ви е харесало и да гледате още клипове от мен и моята приятелка Пламена. А това е моята приятелка Пламена, която снимаше клипа. Здравейте! Дано да ви е бил хубав и се надявам пак да гледате нашият канал за правене на неща от ластички. Така, довиждане!